Петдесетница е голям църковен празник. Както самото наименование подсказва, Петдесетница идва от 50. Празникът се отбелязва всяка година, 50 дни след Велик ден. Тази година празнуваме Петдесетница на 27 май, неделя. Петдесетница се смята за рожден ден на Христовата църква и се празнува на 8-та неделя след Възкресението. Ето как възникнал празника. В деня на Петдесетница апостолите заедно със Света Богородица били събрани в Сионската горница. Изведнъж настанал голям шум и от небето над тях слязал Светият Дух. Той бил във формата на огнени езици. В този миг Божественият огън пламнал в душите на апостолите. Изпълнени с благодат, те започнали да прославят величието на Бога. Освен това, заговорили на различни чужди езици. Това им дало сила да отидат по всички краища на света и да проповядват Евангелието. След това събитие, апостолите постановили християните да възпоменават слизането на Светия Дух всяка година на този ден. Когато Всевишния слезе и смеси езиците, раздели народите, а когато раздаваше огнените езици, към единство призова. Затова и единогласно славим Всесветия Дух. Здравейте, приятели! На Петдесетница вечерната служба и утринното богослужение се съединяват. Четат се специални коленопреклонни молитви и в храмовата се хвърля шума, като символ на вихъра на Светия Дух. В молитвите на Петдесетница се спомня за починали родители и братя. Понеделникът след Петдесетница е празникът на Светия Дух. Сега, уважаеми зрители, следва да преминем към народната част на предаването. Можете да ни последвате. Вече сме в фолклорната част на Да сме живи, да сме здрави. Първата ми задача тук е да се погрижа за доброто разположение на духа ви. Ето първото народно изпълнение за днес.
Макар да няма точно установена дата в календара, Петдесетница има точно установен ден. Празникът се почита винаги в неделя. Народът ни нарича този ден Петдесетница и Света Тровица. В християнския светоглед Светата Троица е символ на световната хармония, представлявана от Бога Отец, Бога Син и Светия Дух, животворящото начало. Нека да си осигурим още животворяща енергия и от следващото музикално изпълнение. Разказът за Петдесетница продължава. Малко по-рано в предаването уточнихме, че този празник винаги се отбелязва в неделен ден. В съботата преди него се прави така наречената черешова задушница. Всъщност, по правило се почита преди всички големи празници и се тачи в чест на мъртвите. Ето защо и в тази събота преди Петдесетница жените отиват на гробищата. Те поставят върху гроба бутилка с вино или вода. Вярва се, че в нея ще се отрази душата на покойника. Освен това, раздават и за Бог да прости варено жито, хляб и череши. Българските традиции черешите са смятани за избрани от Бога. Обичани от самодивите, белязани със знака на сакралност, символ на доброто.
да сме живи, да сме здрави продължава с рубриката Народна загадка. Припомням ви въпросът за месец май. Кой момент от събитията, свързани с Христовото възкресение, изобразява тази икона? Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062-62-34-64 или на имейла на предаването dzdz@maimunka.abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Защо не си ми хубава като първата година, първата любов, втора? Девет луки трямала, на девет гроба плакала. Thank you.
Седми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Образци от съкровищницата на европейския фолклор. Класни и завладяващи изпълнения. Приятелска атмосфера. Възторжена публика. 28 юни, 8 юли 2018 година. 10-ти юбилеен европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Домакини на форума. Несебър. Курортен комплекс Слънчев бряг. Бургас. Поморие. Свети Влас. 10-тото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте! Скъпи приятели, днешната ни среща, посветена на Спасов ден, е към своя край. Следващото издание на Да сме живи, да сме здрави очаквайте на 3 юни, когато е първата неделя след Петдесетница. Денят на всички светии и Петровите заговезни. До среща тогава!